Добър ден в не знам кой ден. Днес е 26 септември. По принцип по график и разписание утре трябваше да си тръгнем. Но ние си удължихме престоя. И днес всъщност с Иван заминаваме на пътешествие. Всъщност не на пътешествие, тръгваме към Орландо. За първи път ще пътуваме между градовете тук в Америка. Тръгваме към Орландо. Иван има семинар, 5-дневен ивент от ClickFunnels, нали така? Funnel Hacking Live, да, от ClickFunnels. Yes. И заминаваме натам, наели сме си някаква, не знам, някакво помещение и сега ще ви вземем с нас на път и съответно ще ви покажем къде ще отседнем там. А докато той е на този семинар, аз ще работя също тези дни. Дойдохме до Shell. Да ви покажем как се зарежда гориво в Америка. Ето ги цените. V-Power, да. $4,69. Да, това е на галон. Галон, ако не знаете, 3,78 литра. Значи това са 10 галона. 10,6. Така, колко е галона? По колко литра? По 3,7, 3,78. 3,78. Да. Това са 40 литра. 40 литра за $50. Да. $50 делено на 40 литра 1,25. $1,25 идва литъра. Това е на най-скъпото им гориво. На най-скъпото им гориво говорим, което ще рече, значи най-скъпото им гориво бензин е 2 лева и 30 стотинки и 31 стотинки за литър. Най-скъпия им бензин. 2 лева и колко? И 31 стотинки. Това е най-скъпото им. Да. Wow. А защо? Може ли да кажеш защо е толкова ефтино в смисъл в Америка горивото? Защо е толкова ефтино? Ами тук е ефтино, защото реално те от тук те имат много гориво. В смисъл имат и много запаси на гориво и не го внасят от никъде другаде. This is Miami traffic. Километри. Това е най-грозният трафик, който може. Ние тръгнахме в най-гадното време като цяло, но какво правиш? По принцип, шофирането в Майами и изобщо... В Америка е елементарно. В Майами като цяло е доста по... Казват, аз не съм шофирал никъде другаде, но казват, че като цяло шофьорите в Майами са много зле, големи джигити са по нашенски език, но като цяло навсякъде има опътвания. Малко по-бързо ще го карат, защото пътищата им са големи на повечето места. Но иначе много лесно се кара в Америка. Големи пътища, табели навсякъде, знаци, маркировка, всичко абсолютно. Светофарите им са много интересни. В България, нали, на магистралата имаме 2 ленти, а пък тук... Тя не може да се използва. Да, а тук е, нали, като цяло, нали, трябва да си доста на штрек, защото от всякъде те изпреварват коли. Да, то това мисля, че е най-главното. И отдясно и отляво. Да. Още една особеност тук много интересна. Виждате ли отстрани има 2 ленти още, които са отделени. Това са такива експрес ленти. Там се доплаща вече още някаква такса. Да. И съответно, нали, трафика е по-малък и по-бързо се придвижват хората. За по-големите джигити. За още по-големите джигити, да. Вече излязахме от трафиците и вече излизаме така от Майами. Това е Холивуд тук. В смисъл, Холивуд в Майами има такъв квартал и тук. Не Холивуд в Лос-Анджелес. Ето тази сграда във формата на цигулка или на китара, аз не знам точно. Е много популярна за тук. Ето. Взехме сега, си взех кокосова вода, Иван си взе енергийна напитка и протеинова вафличка. И сега ще хапнем, ще ям един банан с кокосова вода, защото съм гладна. Всичко е направено супер цивилизовано. Отбиваш се, 1000 табели, че тук, нали, има такова място за отбиване. Те още сме пътуваме към Орландо. Просто имах няколко мисли, които исках да споделя с вас. Реално, ако се подготвите да идвате насам, доста по-лесно според мен се кара дори от България. Защото в България имаме няколко 2 или 3 магистрали и реално имаш само така 2 ленти. А повечето магистрали тук са с 5-6 ленти. Единственото нещо е, нали, че са, може би трябва да си на штрек, защото те изпреварват от всякъде. Но иначе доста
улеснено за шофьора и доста по-лесно се кара. Някакси километрите не се усещат толкова, не знам как да го обясня, не напряга толкова пътя според мен, защото точно поради този факт, защото всичко е улеснено, пътищата са големи, широки и хубави. Ако смятате да идете насам, трябва да приготвите кисиката, защото тук нещата са доста в пъти, бих казал, нали, по-скъпи. И се пригответе за това, че нали, когато седнете на някакво заведение или каквото и да било, има различен сервис чардж. Сервис чардж е нещо като бакшиш на заведението. Може да е 18%, може да е 20%, може да е 22%, но всяко заведение си избира какъв да бъде неговия сервис чардж, който сервис чардж, аз разбрах последствие, може да се махне по желание на клиента. Може би много от вас се питат, нали, защо реално сме тук, каква ни е целта. Едната от нашите цели, аз вече имам доста така познати тук в щатите и главно в Флорида, нали, Майами и така нататък. Просто имам доста вече такива контакти, които съм изградил с годините и които считам, че са добър инфлуенс, може би като добра среда, защото нали, те също са предприемачи, докато в България нали, това нещо го няма, поне аз го нямам. И тук динамиката е много по-голяма, в смисъл хората не мислят по, как да кажа, тук имат много по-грандиозно мислене и са много отворени към защо не само правенето на бизнес, а новите начини на правене на бизнеса. Това са нали, в сферата на дигиталния свят и защо правенето на пари онлайн и така нататък. Като цяло са отворени към доста различни бизнеси и има хора, които са на моите години, дори по-млади или малко по-големи, които са доста успешни вече. Аз лично това го дължа до голяма степен на средата, в която са израснали. В България някакво се лъжим, още се борим с това закостеняло мислене. Точно заради това е и по-трудно и няма и толкова примери, които са станали успешни. Повечето хора, които имат пари в България и не се занимават с незаконни неща, са бизнеси, които са станали точно след приватизацията. Този бизнес вече е нали, семейен, децата са го наследили и така нататък. И ако изобщо обърнете внимание на бизнесите, които съществуват в България, повечето бизнеси са, както аз обичам да ги наричам, old money. Са наистина old money, в смисъл старите начини на правене на пари. И доста по-малко, много по-малко като процент са реално тези, които са new money. New money е, пак казвам, в сферата на дигиталния свят, e-commerce, всяка вид онлайн продажби бих казал. И така, това е една от големите причини ние да сме тук. Просто да разширяваме мирогледа си, разширяваме мисленето си. Това не са... Нали, тук се харчат наистина доста пари, но това в никакъв случай не мога да кажа, че са пари изхарчени на вятъра. Напротив, това са едни пари, които са... Инвестиция в състоянието ни. Да, инвестиция в състоянието ни и не само. За мен това са едни от най-добре изхарчените пари, така да го нарека. Точно поради тая причина, защото тук просто... Абсолютно всичко те мотивира да правиш повече, да искаш повече, да виждаш, че повече е възможно. И не е лошо. И не е лошо. А напротив. Да. Затова съм благодарен, че сме тук. Наистина, благодарен съм, че тук. И съм благодарен, че аз и Кристина нали, сме на една страница за тези неща, пък и за каквото и да е било. Взаимоотношенията е изключително важно, защото ако не сте на една и съща страница, просто връзката почти никога не оцелява много дълго. Не оцелява, ама един е потиснат и се примерява с живота си. Един е винаги потиснат и лошо е, защото така минават животите нали, на двамата. Има примери от хора, които са постигнали много и
продължават да работят на това, да постигат още повече и така нататък. Просто така усещах да ви го споделя и на вас, и на всички вас, които си отделят от времето да ни гледат в момента. Аз винаги съм си мислил, че получавам доста съобщения от млади момчета, между другото, в Инстаграм. И винаги съм си мислил, че един ден, може би, ще го давам този пример и надявам се с... На българи имаш предвид? На българи, да. И надявам се, нали, с влоговете, надявам се и да достига и до мъже. И до тях, и до мъже. И до мъжете на моите жени. Да. Защото има един такъв проблем, че жените обикновено са по-мотивирани от мъжете. О, да. В България. Абсолютно. На моите прекрасни клиентки. Абсолютно. Това оправдание вече за в България не се изкара достатъчно пари, говоря от мъжка гледна точка, вече не важи, вече не е валидно, защото аз откакто съм в България, вече съм в България почти 7 години, аз не съм изкарал пари в България реално. Така че това е една огромна мисловна бариера, която просто трябва да я преминете. Просто да търсите примери, които да ви показват, че това е просто една мисловна бариера, която вие трябва да преминете и че пари се правят и пари могат да се правят от цял свят, независимо от вашето местоживеене и така нататък. Напротив, много от случаите дори факта, че живеете в България, дори е по-добре, защото стандартът е доста, нали, по-нисък. И реално не ви трябва да изкарвате много повече пари, за да живеете много по-добър, в пъти по-добър стандарт на живот в България. И тук не става въпрос, нали, че всеки трябва да бъде милионер и нещо такова, но според мен всеки мъж е достоен и има възможността да изкарва достатъчно пари, толкова доколкото семейство му да не страда. Децата му и не само децата му, изобщо цялото семейство да не гледат толкова, да не обръщат толкова внимание на цените в магазина, като искат да си купят от най-скъпото масло, просто да си го позволяват, да не се замисля за това. Нали, говоря за такива неща. А това е една огромна свобода. Може би на много от вас би могло да ви изглежда като, нали, какво толкова. Много хора могат да си позволят най-скъпото масло, да кажем, но аз лично не съм израснал в... Масло за мазане имаш предвид. Да. И не идвам от такова семейство и просто ви казвам, че това постоянно да гледаш цените на нещата в магазина е убиващо. Просто сриващо. И пак казвам, нали, тук изобщо не говоря за някакви грандиозни цели и така нататък. Ако имате такива, супер, това е уникално, но просто казвам, че специално, нали, в момента говоря към мъжете, пък и не само на жените, които имат мъж, имат половинка или са в процес на търсене и така нататък. Просто знайте, че тези оправдания никога не трябва да ви спират. В смисъл, това, че не може да се изкарват пари, че хората не дават пари, че държавата ни е бедна и така нататък и така нататък. Това са пълни глупости, които изобщо не са верни. Мога ли да кажа нещо, че ако большинството от тези мъже, които мрънкат вече, познаваме такива хора, те мрънкат 1 година, 2 години, 3 години, след 5 години пак казват същото, нали? Реално за тези 5 години, ако бяха седнали да научат, ако щеш английски или някаква професия онлайн, там да правят нещо, не знам, нали? Щяха да правят много повече. Да, и аз винаги давам пример със себе си, че аз тръгнах от нула, тези 3 години станах успешен, там, не знам, психолог, ментор, коуч и изкарвам много повече от средностатистическите хора в България, съм жена. Просто човек трябва да има цел и да, особено за мъжете, може би в някакъв период може да се наложи да работи на 2 места, нали, след работа да работи вкъщи, примерно нещо онлайн, да учи език и така нататък, обаче ако човек има амбиции, няма оправдания. В смисъл, това са нишабродски оправдания и това е просто негов избор да си пропилее живота така и вие като жени пък ако слушате, това пък е ваш избор дали искате да останете в живота си с такъв човек. Да. Това просто е аз за мен лично, нали, много далеч са тези неща от начина, по който
аз виждам взаимоотношенията мъж и жена, изобщо семейство, и за мен това са неща, които дори не трябва да се споменават. В смисъл, това са неща, които да, мъжът трябва да изкарва, мъжът трябва да се грижи за семейството си, мъжът трябва да изкара достатъчно пари, толкова доколкото жената, ако е бременна, ако щеш, или семейството е подсигурено. И това са някакви базови неща, които дори с хората, с които се събирам, тези неща са по подразбиране. Никой дори не се осмелява да говори за тези неща. Да. Това са просто някакви неща, които... Говорим тук, нали? Смисъл, повечето че от приятелите в Америка. И не говоря за някакви мега богаташи, говоря за нормални хора. Нормални хора. Това ви казвам, нали? Аз знам, че повечето от хората, които гледат влога, ще бъдат, нали, от женската аудитория, но казвам ви го и на вас. Покажете го на мъжете си. Повечето неща са, да, едни големи оправдания и може би някои хора, ако го покажете това нещо на мъжете си пък, нали, те може би ще ме нахейтят от начало, защото това е защитна реакция. Това е едно да кажеш на някой, който е с нанормено тегло, нали, да го обидиш, нещо свързано с нанорменото му тегло, или на човек, който е от другия отбор. Знаете как се защитават и така. Това е защитен механизъм и хората, които не са свикнали на това нещо и просто са свикнали да живеят в зоната си на комфорт, защитният механизъм веднага се включва и си казват, това какво ми говори тук, той и почват вече реално да обезценяват. Първото нещо, начинът, по който трябва да забележите как защитна реакция говори. Първо се обезценява труда на човека, който им го казва. Какво е постигнал той, или какво е направил този. Всичко е късмет, той е изварил късмета, пък сега е в... Той знае английски. Майами, той знае английски. А реално никой не си е направил дори най-малкото проучване. Аз нямам проблем с хейта, но дори най-малкото проучване, нали, откъде съм тръгнал, какво... Напротив, аз имам на английски, както се казва, the odds were not in my favor. Как да кажа, нали, шанса не е бил с мен, но напротив, аз съм трябвал да се боря за абсолютно всичко, което съм постигал и продължавам да постигам в живота си, нали, голямо или малко. Така че просто знайте, казвам ви го това нещо на вас, дами, ако гледат, нали, повече дами, че това е защитна реакция. И ако вие покажете в момента това нещо на вашата половинка и той не е осъзнат, много е възможно това да се превърне в един хейт. Достоен е човека, който е готов да изслуша и реално да работи с факти и реално да види това, което аз го казвам, истина ли е или не е истина. И в повечето случаи, ако човека е готов просто да изслуша другия и е готов и се замисли и е готов след това да направи нещо по въпроса, тогава няма да... Промяната вече е започнала към по-добро. Много хора не разбират, че за да настъпи промяна не е нужно много. То е едно решение, просто да не оставаш там, където вече си. Да можеш да бъдеш, но да бъдеш, английски е self-aware, в смисъл да бъдеш осъзнат. Себеосъзнат. Това е едно от според мен... Това е най-важното нещо. Едно от най-важните неща. И да поемаш отговорност за живота с двете неща. Две неща за да бъдеш себеосъзнат, окей. Да, и да умееш да поемаш отговорност за резултатите в живота, за всичко, което се случва в живота ти. Да, ако си постигнал нещо грандиозно, ти си виновен за това. Ти си човека, който е направил това нещо. Ако ти не си постигнал нищо до момента, тогава ти пак си виновен за ситуацията, в която се намираш. Виновен, отговорен, както искаш така го наричи. На такива слова, нали, представени от вашите половинки или от бъдещи партньори и така нататък, просто... Ето мъж ви го казва, не ви го казвам аз. Не дейте да вярвате, защото... Смешно е да не можеш да изкараш $2000, нали, на месец. Смисъл, това са, моля ви се, жени, това е под всякаква критика. Смисъл, наистина. Всеки нормален мъж
умее да ги изкарва. Или поне се е запътил натам. Но трябва да знаете, че в момента, това е другото нещо, което пак искам да се обърна, нали, вече към жените, спрямо от тях самите, че реално ако в момента вашата половинка или човека, с който сте в момента, е готов към тази промяна, вие не го спирайте. Вие го окуражавайте. Вие трябва да вършите реално вашата част от уравнението, така да се изразя, която е изключително важна. Това е да не отрязвате крилата на човека до себе си, когато той е започнал да прави нещо, което е реално, нали, малко по-различно от, в кавички, нали, нормата. Просто трябва да го подкрепяте, ако има известен период. Това е изключително важно. Само трябва жената да има добра самооценка. Ако има известен период, в който мъжа работи на две работи, оставете го да работи две работи. Да, няма да може да се виждате толкова много, но трябва да може да оценявате факта, че той го прави заради вас. Той го прави заради вас това нещо. Прави го, защото вижда смисъл от това нещо. Всеки може да работи, нали, само на едно място и да изкарва някакви мижави пари. На това всеки е способен. Вече влиза много, нали, женската подкрепа. Да, женската подкрепа. Благодарност, женската самооценка, изобщо, защото мъжа, когато иска да стане успешен, жената с ниска самооценка, която няма интересен живот, тя почва да го дърпа назад, защото има вътрешни страхове. Да, може би хората, и пак това искам да го кажа, нали, може би жените се притесняват, че някакъв сравнително кратък, речем, че вие сте заедно за дълги години, нали, и това е вашия човек, с който вие искате да прекарате остатъка от живота си и така нататък. Периода, в който той ще работи много усилено до такава степен, че реално да не може да се виждате, нали, толкова време заедно, в което аз пак не вярвам, защото времето, което е прекарано смислено, може един час, но да е качествено. Да, качествено. Но това е друга тема на разговор, че този период от време ще бъде не толкова голям като период, ако се замислите, на там, където е тръгнал. Но другото нещо, което трябва просто да знаете вие, като двойка, е, че просто нещата трябва да бъдат изговорени. Окей, аз сега работя на това, окей, скъпи, аз какво мога да направя, за да направя нещата ти по-лесни. Какво мога да направя? Окей, ти ще си бъхтиш задника, за да можеш да изкараш малко повече пари, за да можеш да събереш пари, за да инвестираш в еди си какво или каквото и да е било. Аз как мога да улесня това нещо, защото ние сме един отбор и ние правим това заедно. Нали, това са важни неща и пак стигаме, нали, до комуникацията. Тези неща трябва да бъдат изговорени. Защото като не са изговорени, реално се случва, нали, вие като жена, вие нямате някаква сигурност, не знаете вие самата, окей, той сега в момента за какво се бори, колко време ще го прави това нещо и така нататък. А има ли комуникацията? Поред мен 98% от проблемите ви ще бъдат отстранени, каквито и да са те. И да, това мога да кажа, нали? Просто играйте като отбор, а не като врагове. Да. И нещата ще бъдат много пъти по-добре. И ще стигнете до целта си, каквато и да е тя, много по-бързо. Това е другото нещо. И няма да се намразите по пътя към постигането на тази цел, което е другото. Даже напротив, ще ставате все по... Да. Както аз даже вчера точно това записвах такъв като... Не знам, оставите в коментарите, не знам, това сигурно в YouTube. Супер полезно, ако ви е полезно, ако съм ви отчаял с този моя... Как ще си ги отчаял, че от ли сте толкова чакат да кажеш няколко думи? Но да, просто оставете в коментарите дали ви е харесало, дали не ви е харесало. Да, аз исках да кажа, че вчера точно гласово съобщение в групата като подкаст там. Да, разказах, че реално ние тук за времето, в което сме в Америка, изобщо със всяко едно излизане от България и така нататък, и всичко, което правим, това се получи да нас получава. Това е като някаква магия все едно.
Да. Реално със всеки изминал ден. Хората не вярват, обаче наистина със всеки изминал ден, със всеки изминал месец ние ставаме все по-добър съюз, все повече се обичаме, все повече се подкрепяме. Това е много интересно. И точно, че заедно вървим напред по пътя, това много ни сплочава. Изключително много ни сплочава. И аз даже точно това казвам вчера и докато го казвам се замислям, добре ли, как е възможно? Тия отношенията ни пред това бяха прекрасни. Аз съм чуш, че сега, откакто сме дошли тук, все едно още по-прекрасни са станали. В смисъл, аз още повече, нали, се възхищавам като мъж, още повече да обичам, още повече имам стимул да ставам по-добра жена. Много е интересно това нещо. Еми да, и аз по същия начин ги виждам нещата, нали, от моя гледна точка. Аз също това говорих, че съм изключително благодарен на факта, че сме на една и съща страница. Просто аз съм заобиколен от хора. Нека да кажем, че вече почти 7 години сме заедно с хората, които не знаят. Да, аз съм заобиколен от хора, които са успешни, но нямат, за съжаление, нямат успешни връзки. И просто го наблюдавам със всеки изминал ден, че това да имаш успешни взаимоотношения е доста работа но това е едно от най-прекрасните неща. Просто това е едно от най-прекрасните неща. Да, и факта, че сте на една и съща страница, просто не знам, това не са едно от най-прекрасните неща. Рядко това е малко hard conversation, който го имам с вас в момента, но наистина доста го наблюдавам това нещо покрай себе си и примерите, които са успешни в взаимоотношенията и в бизнеса и така нататък са още много по-малко. Много по-малко. Нали? А то това е, нали, най-важното. Да, за съжаление в Америка. В Русия, моите примери... Да, може би, просто менталитета там, те много работят на всичките си сфери от живота, много се развиват личностно, ходят на психолози. Там това е много популярно и там имат и добри семейства, и хубав живот, наситен, ярък, обикалят по света с децата, така. Тук в Америка обаче, особено примерите на Иван, наистина са примерно богати мъже, успешни, с много пари, без щастливи семейства. Между другото, наскоро се заговорихме с Ерик и той ми каза, ние си говорихме нещо и даже като бяха тук уикенда, той е американец, той си казва, че американците не са по семействата, в смисъл, те не са семейен народ. Да. И аз му обясних, нали, той ми даваше пример там с мексиканци и не знам какви култури, аз викам, човек, ние сме по същия начин. Аз смятам, че ние българите сме доста семейни хора по принцип. Да. И изобщо източноевропейските народи и руснаците и така нататък. Според мен сме доста по-семейни и те примерите, които ги дава реално с нейните примери, които, нали, тя вече следва и така нататък. Затова те са успешни във всички среди, защото просто хората много държат на това. Докато тук семействата им са, много от тези хора са успешни точно в една сфера. Което е окей, нали, сега мен не ме интересува, това си е техен живот, аз не искам да живея по този начин. Ние сме доста по-семейен народ и е много хубаво, че държим на тези неща, защото са важни. Да. Ето сега има табела и интересното е, че отбивате, т.е. на тези техните плаци или плази, или аз не знам как се казват, не се отбива вдясно, както в България, т.е. по посока на пътя. Пътя по средата се разширява и се отбиваш вляво реално. Да, отбиваш вляво. То се пише, нали, keep left. И сега ще видите как се отбиваме. Обаче доста вали между другото. Да, доста. Хванахме такъв сезон. Ето, Service Plaza. Wednesday. Ето. Fort Drum Service Plaza. И отбивате, да. Всичко е супер цивилизовано, а реално насрещното остава чак и там. Ето тук плаза. Ето, виждате ли? А реално тук се влиза за това, пътя продължава натам, а насрещното е чак от другата страна. Right. В нашия дом. Оха, е божествено. Много уютно! Имам бюро за работа!